няма да има спорт. Никога. Никога няма да има спорт в България. Ти така не се ядосваш и на баскетбол. Истина, че аз съм за честите работи. Нека сега да гледат, искам да им кажа някой то газолизец. Като видят някой човек с пари, какъвто Домощиев, трябва да му съм шапка с маха да направи. База, подрастващи, събрава футболисти. Нали плакаха много за Загреб? Нали плакаха, че съдията ги ощетил? Имам живот на Господ. Година и половина на съдиите народа за тях. И в Загреб германци не можаха да го фанат. Играха по-добре и съдбата ги наказа. Ти съм приятел и Петър ми е много симпатичен, от аз слушам младите треньори. Не може в един матч, който има и Дуспа, и аз не разбирам от това футбол. Но разбирам, като съм, майка ми ми е казва, като малък, като растях, че викат баскетбол си играе с ръце, па футбол с нога. Така е. Искаш да кажеш, че имаше Дуспа за Ботев и ние го видяхте. Така, вие го видяхте. Така. Видяхте ли гола на Иван Цветков? Видяхме гола, да. Ето ги им съседа, по-ма ни още един и по-здравам. Аз видях, тук е... колегите от Тиви, да, казах ми, че... Искам да ми обясни някой, да ми обясни. Какво ще случи сега? Ако има правда, Таско, който е може и много добър съдя, не свири една година. И почват неговите колеги да се усилят от страх, ако почват да правят такива мизери, да не се случи сега също. Елементарна ситуация. Един изгаря, не мога да го обесим и не мога да го осъдим, защото правосъдие в България няма, значи остава да бъде наказан. Компетентни органи в български футбол наказват Таско. И това е официално ход за всички кръвни съдии. Ма ти смяташ, че някой ще го накаже? Ами като никой накаже, тогава по-добре хората, които дават пари за спорт, да се откажат, да минем на амотюризъм. Айто аз се казвам, собственика на Ботев полага на 5 вида спорт в България. Ако той му писне, то е много нормален човек, ако му писне, то правим. 5 спорта остават сираци. Че трябва някой друг да дойде на него место. И на него ще му писне. Аз си мислех същото преди началото на мачката. Сега, ще ви обясня нещо. Грешки може да правиш ти, той и аз. Всички правим грешки в живота. Съдята може да сбърка 5 пъти в матча. Като и 3 пъти, на 2 пъти след един или друг отбор, тогава няма тенденция. Когато в един матч един съдя прави 8 грешки, само в една жеста посока, тогава е тенденция. Тогава е тенденция. И тогава този съдя бива наказан, за да може друг път да няма тенденция. Защото това е един от най-перспективните български съдии. Най-перспективният български съдия. И ако ние искаме да го правим съдя и той да представлява България и да се пъчи там да ходим и свири шампионска лига, защото във времето би трябвало с тази физика, която има, той има физика за съдия, авторитет, изглежда високо хубаво момче, той трябва да бъде научен да бъде честен. Как да бъде честен, като златният телец се бе отгоре? Как да бъде честен? Като някой хикс му обещал. Аз не се срамувам да казвам истината на хората в очите. Казах го и на мацуховете, за господин си свиша огреха на гадата. Има правда на този свят. Затова, понеже те знаят колко пари платиха на другите отбори да скачат против другите отбори тогава. Те знаят колко пари са давали. Затова 97 минути вкараха Загреб. Не защото заслужаваха. Имаше лекция футбол на 60 минути на 5. Лекция футбол в Загреб. И в Лудогорец ги ощетиха, в Разград ги ощетиха. Ощетиха ги и в Загреб. Ощетиха ли ги? Ами не може. Това е кръговат. Ти не можеш само така да правиш, а пък от тебе не тива нищо от тази. Има по-богати. Ма яд ме как да не мят. Аз съм чуден от пети момента да карам с тестата в час. Какво си казах? Аз предричам ли? Късах истината. Сега ви, нека да не плачете. Не плачете.